Стефан Тафров, дипломат, политик, посланник в няколко държави. Беше и постоянен представител в ООН. Здравейте! Здравейте, честито Нова година и честито евро. За много години. На вас и на вашите зрители. За много години. Да започнем, господин Тафров, разговора с вас с новина от последния час. Съединените щати преследват и залавят танкери, свързани с Венецуела и руския сенчест флот. Метафора ли е това на ситуацията в света или е ясен знак, че мирът е на ръба? Метафора е. От международно-правна гледна точка искам да ви кажа, че ситуацията е крайно неясна към този момент. Международното морско право е една от най-сложните сфери в международното право. В момента се изяснява, може ли е този кораб при Исландия да си смени флага така бързо, такива неща, но права сте, това е по-скоро метафора. Но колко опасна е ситуацията? И в каква ситуация всъщност се намира света? След действията на Съединените щати във Венецуела, промени ли се световната логика? Правото на силния ли е вместо правото, силата на правото? Или не се е случило нещо безпрецедентно, защото мнозина напомнят за историята? Ние от Втората световна война до сега живеехме в ерата на така наречената Пакс Американа, американски мир. И този американски мир, защо се нарича така? Защото Съединените щати бяха най-силната страна в света, защото те победиха в Студената война, рухна Берлинската стена. Този американски мир беше основан на Атлантическата харта, подписана от американския президент Франклин Делано Рузвелт и Уинстън Чърчил още по време на Втората световна война, когато вече се очертаваше победата, който принципите на тази харта залегнаха в принципите на НАТО и на ООН. А те какво включват? Те правят в тези документи се прави ясната връзка между свободата, демокрацията и мира. Накратко казано, демокрациите, които спазват човешките права, са истинската гаранция за мира и именно заради това и заради добруването на самите тези народи трябва американската външна политика да се опира на демокрацията. Американската външна политика подкрепя демокрацията по света. Това именно в момента администрацията на Тръмп изненадващо изоставя. Защото какво се случи в Венецуела, например? Добре, отвлякоха Мадуро, който е един кървав диктатор и наркобос, който според самите Съединените щати и Европейския съюз всъщност не е президент. Защото на изборите, които се състояха през 1924 година, всички международни наблюдатели и от Съединените щати и от Европейския съюз казаха всъщност Мадуро изгуби изборите. Те бяха спечелени от Едмундо Гонсалес, който е кандидата на Обединената опозиция начело с Мария Корина Мачадо от миналата година, Нобелов лауреат за мир. Тоест, логично би било президентът Тръмп, след като арестува Мадуро, да подкрепи демократичния президент на Венецуела. Нищо подобно не се случи. Режима на Мадуро си остава, а Тръмп започна да подкрепя кого? Неговата вице-президентка, и отнес има новини, допълнителни доказателства, че те изглежда са се сговорили, че този режим на Мадуро всъщност остава, той ще бъде все така репресивен и никаква демокрация не се очертава за Венецуела. Обяснявам всичко това, за да кажа едно. Впрочем, трябва да направя една много важно уточнение, което мисля, че има значение и за нашата вътрешно-политическа действителност. Машините, с които се проведаха изборите в Венецуела, всъщност те гарантираха победата на опозицията. Фалшификацията не стана чрез машините, както се твърди тук у нас от някои противници на машините, а стана на централно от ЦИК. Така, затварям скобата. Значи, това се случва в момента. Цялата американска външна политика, добруването на Америка, защото никога Америка не е добрувала толкова, колкото през последните 80 години, се дължи на това, че Америка заложи на демокрацията, на човешките права,
на своите съюзници в Европа, т.е. НАТО, и на международното право. Но казвате, че сега го нарушава. Сама нарушава тези права. А сега давам примера, че за първи път, разбирате ли, при ясната възможност да подкрепиш една демократично управление, Тръмп не подкрепя демокрацията, подкрепя една сделка с една диктатура, каквато е. Големият въпрос е защо. А още по-важният е това до какво ще доведе. За какво говорим? Защото докато Вашингтон се обяви Америка за свръхдържава, ООН се събраха на извънредно заседание. Господин Гутериш изрази безпокойство от ситуацията. И сега какво се оказваме в един момент? Международни любезности срещу принуда и власт. Вижте, винаги когато ООН е една дипломатическа машинария, нека да я наречем. Много хора бъркат, смятат, че ООН е някаква отделна нещо отделно от света. ООН е отражение на състоянието на света. И се командва от 5 постоянни членки, които имат вето в Съвета за сигурност. Когато на карта са поставени интереси на една от постоянните членки на Съвета за сигурност, ООН блокира, както и в случая, както блокира войната с Украина, впрочем. Така че, да го оставим на страна ООН, то е една машина, която от време на време работи, от време не работи. Тук големият въпрос е за реакцията на света. Вижте, в момента това, което и тук второто, което ми се иска да говорим и което е също, което е още по-близо до България и още по-важно за България, са тези абсурдни претенции териториални на администрация Тръмп към Гренландия. Гренландия е част от кралство Дания и е част от Североатлантическия договор, т.е. от НАТО. Да предявиш териториални претенции към територия на страна членка на НАТО е нещо нечувано и невиждано. И аз съм съгласен с датската министър. И освен това... Че всичко свършва. И аз съм съгласен с датската министър-председателка, която казва, че това може да е края на НАТО, защото Тръмп не изключва употребата на военна сила дори срещу Дания. Ако това се случи, ние просто слагаме край на всичко това, за което си говорим, на НАТО. Освен това, неговия съветник онзи ден, този, чиято жена, знаете, направи една карта на Гренландия с американското знаме, той, знаете ли какъв аргумент шокиращ използва? Той каза, ама защо ние да защитаваме Гренландия изобщо от китайците и руснаци, защото това има аргумента. Сякаш не могат да защитават Гренландия от китайците и руснаците, ако е част от съюзника им Дания. Не може да убедим никого да се бие за Гренландия. И тогава тук възниква въпроса, ние останали в НАТО, това значи се отнася и за нас. Значи, ако така третират Дания, утре ще кажат, не може да убедим американците да се бият за България, Румъния, Балтийските страни, Полша. Докъде ще стигне Тръмп? Така. Докъде ще стигне Тръмп? Вижте, Тръмп, слава Богу, оперира в една все още действаща американска демокрация. Предстоят избори есента за Конгрес, след 2 години след тях предстоят и президентски избори. Популярността му е много ниска в момента. И той фактически... Само, че като е заобиколен, като съветници, като Стивън Милър, който вие преди малко цитирахте... Просто ще му отнеме. Американската демокрация ще му отнеме възможности да вреди, както вреди в момента. Значи, ако той... Защото аз четох сега едни коментари на иначе хора, които уважавам, се опитва, защото голямата геополитическа история на 21 век е противопоставянето между Съединените щати и Китай. И ако той си въобразява, че като обявява Латинска Америка за свой заден двор, което е до някъде разбираемо, по този начин засича, засича китайските интереси, изхвърля китайските интереси от Латинска Америка, което той губи обаче. Той губи едно основно оръжие на Америка. Значи Америка, освен твърдата сила, винаги е разчитала и на меката сила. На това, че Америка носи свобода и демокрация. Народите по света, ние българите,
аз лично, например, баба ми, аз няма да я забравя, по времето на комунизма, постоянно повтаряше, ужасен беше комунизма и тя непрекъснато казваше: ох, моето момче, не се отчаивай, американците са в Гърция, ще ни освободят някой ден. Разбирате ли? Ето така много хора по света дълги години гледаха на Америка като на носител на свобода и демокрация. Ако това престане, голяма част от силата на Америка ще изчезне. И за това трябва да се търси сметка на Тръмп. За да завършим в този разговор въпросът за Гренландия, категоричен и достатъчен ли е отговорът на Дания, на Европейския съюз, на НАТО? Заслужава ли си риска Тръмп да взриви отношенията? Напълно. Аз ви казах, това може, ако те продължат по този път, което аз се надявам да не продължат, това ще сложи край на НАТО. Искам тук да попитам, обаче, къде е българската позиция по въпроса, защото не съм видял такава, поправете ме ако бъркам, но не съм видял, отворих сайта на Външно министерство, при положение, че... Аз не съм видяла официална позиция по отношение на случилото се в Венецуела също така, да. Франция, Германия, Италия, Джорджа Мелони е много близка до Тръмп лично. Полша, Испания, Великобритания. Те се обединиха в обща позиция. Гръцки министър-председател излезе с специално изявление, с което за Гренландия подкрепя. България мълчи. Което мен лично ме е срам. И искам това да кажа също така, че Европа, тук засилват се гласовете в Европа в полза на европейската отбрана. Просто защото дори утре Тръмп да дойде друг по-нормален президент, така да се каже, по-традиционен, гаранциите, които дава Съединените щати на Европа, са отслабени. Доверието не е същото. И затова Европа трябва да си стъпи на краката във военно отношение. Тя трябва да стане военна сила, защото иначе няма да може да принуди, например, Съединените щати да притиснат до стената повече Путин, за да сложи край на войната в Украйна, която е главната заплаха за Европа в момента. Така че и тук искам да направя връзката с... Защо казах в началото честито евро? Защото еврото не е само икономически проект, към който България се присъединява. Еврото е геополитически проект. Той прави Европа по-единна, по-силна. Всъщност политическите аспекти на принадлежността на България в еврозоната са далеко стигащи и много важни, и затова е много хубаво, че България успя да се присъедини към еврозоната. Нека да ви попитам така. Кога печелим и кога губим в страни като България, а кога печелим и кога губим суверенитета си в такава ситуация и в свят на конкуриращи се големи сили? Когато печелим суверенитет, когато станем част от такава голяма сила, каквато е Европейския съюз. И аз за това казвам, че България трябва да допринесе за военното изграждане на Европейския съюз, защото то ще го направи истински голяма сила. По отношение на меката сила, Европа е абсолютно водещата сила в света. Всички искат да живеят в Европа, всички завиждат на европейския начин на живот. Сега обаче Европа трябва да си стъпи на краката от военна гледна точка, за да може на първо място да възпре руската заплаха, която е главната заплаха за мира в Европа, и да се справя с своенравни американски президенти, когато на време американците ги избират. Само че действията на Съединените щати в Венецуела променят ли и как разговора за войната в Украйна и за мира в Украйна? Отнемат ли, добавят аргументи и на чия страна? Изключително много помагат на Путин, който също използва сила в международните отношения, и на Си Цзинпин, който се готви, може би, да използва сила в Тайван. И освен това има един трети елемент, който е много важен. И това е абсурда на ситуацията. Америка е глобална сила. С действията си, като се насочва изцяло с новата си военна доктрина към Латинска Америка, Тръмп я насочва само към западната полукълбо. Тя престава да бъде глобална сила. И това
оставя другите части на света, които са по-важните части на света, извинявам се, но евразийския, двата континента, Европа и Азия, са най-важните от геополитическа гледна точка, той ги изоставя. И така Русия ще може да си разиграва коня в бившия Съветски съюз, Китай да прави каквото си иска в Азия, горките японци, горките южнокорейци, горките граждани на Югоизточна Азия, те не могат повече да се, ако така върви, да разчитат на американците, да ги предпазват. Това е парадокса на ситуацията. И това е, разбирате ли, вместо да засилва Америка, хипернационалиста Тръмп я отслабва. Той разрушава основите, на които се градеше американското могъщество и просперитет след Втората световна война. Това прави Тръмп по един абсолютно безумен и неразбираем за мен начин. Финал, моля ви за бърз отговор. Дипломацията има ли шанс или мирът свършва в света? Дипломацията винаги има шанс, но пак казвам, за да има дипломация, например европейска дипломация, тя трябва да има военни мускули. Иначе без военни мускули, забравете. Стефан Тафров, благодаря ви за този анализ.